Страховете са и очакванията на инвеститорите, на пазарните участници са, че ще има и трети локдаун. Проблем за цялата финансова система, проблем за кредита, проблем за контрагентите, много по-малки възможности за инвестиране, респективно за бачкатор означава по-малко работа. Много ми е така забавно, когато рейтинговите агенции бъдат посочени като някакъв атестат. Проблемът там е, че често пъти плаща този, който бива оценяван. Повярвайте ми, финансовия стрес е ужасяващо по-мотивиращ дори от здравния. По темата за локдауна, последствията от него, при мен в студиото е Кузман Илиев, икономист. Това е здравейте. Здравейте. Това е един вид тема продължение, защото такава тема направихме преди въвеждането на строгите ограничителни мерки в Европа, бих казал, защото в България това е, особено след вчера, снимките от един голям магазин за играчки, бих, нарекал, че това в България бих го определил като пародия, не като локдаун, но как да е. Има ли вече последствия в Европа? По принцип, в икономиката процесите, които се развиват, винаги се случват с един времеви лак. Тоест, във времето някакво отлагане. Не се вижда веднага ефекта. Според мен, тенденцията, която забелязваме икономистката в Европа, на сериозните икономически спадове, на така, паниката, на напрежението, инвеститорите, е нещо, което в момента така, берем плодовете на подхода от самото начало на икономическата криза. Тоест, сега втория локдаун, е много рано да кажем дали има негативен ефект. Чисто концептуално и теоретично, да, такъв неизбежно има. Страховете са и очакванията на инвеститорите, на пазарните участници са, че ще има и трети локдаун. Ето в Италия вече говорят за това нещо, че януари месец ще има нещо подобно и никъде, нито във Франция, нито в Германия. Това не се приема добре, това влияе изключително зле на очакванията. А в икономиката това е най-важното. То формира и определя реалността. Ако ти смяташ, че предстои криза, тя кризата се случва. Истината е, че както и с вас сме коментирали в предаването, база за това нещо има много, много голяма. Вирус е само катализатор. Аз си спомням, че прогнозирахте, че трудно европейските икономики ще издържат и на втори. Да. Много е трудно, защото де-факто първо европейската икономика и западния свят е изключително привикнал към ниските лихви, т.е. към евтиния кредит. Огромната част от бизнесите в западния свят, в тяхната капиталова структура, начин по който те се финансират е чрез дълг. Когато имаш толкова много дълг и изведнъж рязко спаднат приходите, направо изчезнат, заради това, че икономиката е затворена, се получава един омагьосан кръг, една спирала, която води надолу много рязко и може да доведе до масов срив. И голям проблем, който е в Европа и който е тук и в България, го забелязваме, че тези здравни мерки обострят икономическата криза, просто спират бизнесите и оттам вече следва финансовата криза. Това е кошмара на всички изключително задлъжнели икономически субекти, фирми, домакинства. Това, кризата, изведнъж ще се окаже причина за невъзможност на изплащане на твоите задължения към банковата система, която в Европа, в една Италия, в една Германия, в една Франция е изключително затлачена с лоши кредити. И е поддържана жива благодарение на Европейската централна банка. И сега, изведнъж, този фактор, който прави тези лоши кредити де-факто да изхвърчат нагоре, това не се вижда заради действия на Европейската централна банка, която чисто регулаторно прави така, че боклуците са заметени под килима, а не се виждат. А какво означава това за потребителя, за обикновения бачкатор, така да го кажа? Ами, за всички значи нещо много лошо. Първо, кредита ще се оскъпи неизбежно, защото рисковия профил тръгва нагоре, независимо какво прави Европейската централна банка по отношение на лихвите или нашите тук гуверньори на Централната банка по отношение на регулаторните изисквания, така и на възможностите това нещо да бъде под някаква форма прикрито, замаскирано. Това означава проблем за цялата финансова система, проблем за кредита, проблем за контрагентите, много по-малки възможности за инвестиране, респективно за бачкатор означава по-малко работа. Защото няма нови проекти, защото не се инвестира. Кредита като пресъхне, това се отразява... По-малко работа означава. Да. А какво означават думите на германския канцлер Ангела Меркел, на така най-голямата икономика в Европа, че държавата така или иначе не може да помага. То е ясно, ден помага вечно, като някакво предупреждение ли е,
А и това, че в крайна сметка техния бюджет, една трета е външен дълг, доколкото прочетох, бъдещия им бюджет. Да, държавата не може да помага вечно, защото това, което трябва да се разбере в България, държавата няма свои пари. Тоест, понеже чух, че бизнесът твърди, че държавата има едни пари, които не ги дава, и бизнесът изнемогва. Не, държавата взима тези пари от частния сектор, от самия бизнес, като го облага с данъци, от гражданите, от домакинствата. В един момент държавите какво направиха в целия западен свят? Те прибегнаха до дефицити, до трупане на дълг. Защото е по-лесно, защото е по-безболезнено. Вдигането на данъци в момента би било абсолютно самоубийство. Това би било застръване не в кръка, буквално в всеполучието. Тези дългове и дефицити, тези дефицити се натрупват в дългове, които в един момент може да се окажат невъзможни за обслужване, което означава респективно за много държави, особено от юга, потенциален фалит. Още по-тежка дългова криза, която ние видяхме през последните години, имаше в Гърция, имаше в така страни от юга, но сега ще задълбава. И добре го е казал Меркел. Той и Шойбле много дълго време това го говореше, когато беше дълговата криза. Какво значи да помага държавата? Тя затваря бизнесите и в един момент обаче няма откъде да получава пари, с които да подпомага бизнесите. Тя прибягва до дълг. И до магиосен кръг. И тя каза нещо от рода на нашите мазнинки тук, че са натрупали. Да. И това са германците, това са отличниците, които де-факто нямаха почти бюджетен дефицит. Тоест, те винаги тяхната сметка беше много изрядна. Какво да говорим за онези, които харчиха много повече, отколкото взимаха от икономиката като данъци и трупаха задължения, като Франция, като Португалия, като Испания, като Италия. Всички тези страни имат много, много по-голям проблем. Само че политиците в 4-годишен мандат те гледат сега да избутат кризата колкото се може по-далече и трупат изключителни задължения. Добре, аз също време, нали, тук се получи един спор, въпреки че той може би не трябва да е спор, защото ми се струва, че и двете страни са абсолютно прави. Икономистите като вас, които казват, нали, че е зле да се затваря, са абсолютно прави. Нали, са аргументи в обратна посока няма, то е логично. Но пък и хората, които се занимават с здравеопазване, те са прави, че трябва да се затваря в момент, в който не се спазват никакви мерки. По принцип на война, генералите, е ясно каква е позицията. Трябва да се бием. Трябва да вкараме целия ресурс на стопанството, да затворим икономиката и да починим само на военните действия. Нали така? Същото и положението в момента с лекарите. Аз ги разбирам. Представете си лекар, който не се е прибирал вкъщи с седмици, с месеци. Този човек вижда една апокалиптична картина и е склонен да дори така от гледна точка на колегиалност, от гледна точка на обществена отговорност, да каже, давайте да затваряме веднага. Само че работа на политиците е да гледат цялата система и да кажат, вижте, това няма да доведе до устойчиво решение на вашия проблем, на лекарите. Напротив, това ще доведе до много повече ресурс, защото като не се работи, няма осигуровки, не се плащат здравни осигуровки, не се плащат данъци, с които да се захранва финансово системата. Ние не решаваме един системен проблем. Ние моментно натискаме кривата, но след един месец пак ще трябва да затворим. Тоест, ние създаваме проблем с финансирането на системата и проблем с недолекуване на други много важни болести, които са много по-опасни, като смъртност, между другото, ще доведат, за съжаление, до по-голяма смъртност от COVID. Това е статистически сигурно, казаха го от Световната здравна организация. Тоест, тук е работата да се намери някакъв баланс и да се каже, дайте по-скоро се фокусираме върху здравната система, да направим опит за такива, ако трябва, може би трябваше, чисти болници, където да изнесеме многопрофилни, където да изнесеме COVID случаите с така опит да не се стоварва всичко върху цялата система, да измислиме вариант, в който финансирането да отива много по-целенасочено, много по-навреме. Не както сега да излизат лекарите и да казват, не може тестове да се правят само от резеитата, трябва да ги правят и общопрактикуващите лекари. Само че Националната здравноосигурителна каса се забавя в това нещо и 3 месеца няма кой да прави тези тестове и всичко се струпва върху резеитата, което означава, че много по-малко хора от тези, които би трябвало, са тествани. Ето един системен проблем, който де-факто затруднява работата на лекарите. Тоест, фокуса на политиците трябва да е там. А ние в България въобще, аз от началото тръгнах, нали, дадох пример и си сказах малко силно, че е пародия. Но въобще като цяло, може ли да говорим за локдаун? В крайна сметка ние не сме затворили така, както от други страни. Напълно сте прав. В България не е 100%. Училищата, да. На ресторанти, в някаква степен и увеселителни места, дискотеки, но това не е цялата икономика. Така е. Локдауна не е такъв, какъвто видяхме по места, абсолютно пълен и безапелационен.
Факт е обаче, че това, което не се разбира в икономическата система, е, че секторите са изключително свързани, дори хоризонтално. Тоест, когато ти удариш крайните сектори, които са най-близко до потреблението, това са ресторанти, де-факто туризъм в някакъв смисъл, заведения за развлечение и прочие, ти не просто затваряш тях, ти затваряш цялата производствена верига, която буквално стига до индустрията и до много по-далечни, отдалечени сектори от крайния потребител. Вижте какво се случва с транспорта вследствие на това, тъй като туризма де-факто е затворен. Какво се случва с таксиметровия бранш? Всички тези хора би следвало да потребяват, би следвало да имат... Оставете етичната страна, че не могат да си изхранват семейства. Става една верига, една каскада. Така че този вариант, в който, нали, ние казваме, то са затворени само някои сектори, не всички, ами не. Ефектът е върху абсолютно всички. Ефектът най-страшния, и тук се връщам на тази теза за очакванията, е върху това какви очаквания ние градим у инвеститорите, а те не са добри. Това означава, че икономическият процес сам по себе си се затлачва и става все по-зависим от мерките на държавата. Ако икономиката не работи и не генерира, ние все повече ще гледаме към мерките на държавата, които все повече ще означават все повече дълг, все повече някакъв ресурс иззет от някъде, т.е. убийство на някакъв друг конкретен бизнес, омагьосан кръг. Но пък в същото време, поне това, което каза премиера, а не само той, и рейтингови агенции, и въобще международни институции, че ние сме много добре, стоим доста стабилно по отношение на съотношение дълг, БВП, там... Две неща. Кредитен рейтинг. Много ми е така забавно, когато рейтинговите агенции бъдат посочени като някакъв атестат. Дори от опозицията, които често ги използват, когато, примерно, има, не дай си Боже, някакво колебание. Така, знаете, вижте рейтинговите агенции. В един момент обаче мълчат, когато рейтинговите агенции кажат нещо хубаво, тогава пък премиера или... А какво означава това? Рейтинговите агенции, кризата 2007-2009, голямата имотния балон и срива тогава, просто го проспаха. Те казваха, че всичко е наред, че тези инструменти са прекрасни, т.е. те не са много релевантни. Проблемът там е, че често пъти плаща този, който бива оценяван. Ако аз ви плащам на оцените, има голям шанс да ми дадете малко по-висока оценка от тази, която... Тоест, там не е атестат. Но факт е, абсолютен факт е, че България, ако се махнат всички разходи, направени за COVID, а всички ги правят, няма какво, това е абсолютно логично и нормално, стои сравнително стабилно, а на фона на другите, които прибегнаха до този евтин ресурс, отлагайки проблемите за в бъдеще, на фона на тях ние сме относително по-консервативни, което е правилно. И това не може да се отрече, и това трябва да се каже. И тук локдауна не беше прекомерен, абсолютно тотален, също трябва да се каже. Тоест, нюансите са на лице. Има и черно. И бяло, България е относително по-стабилна, което обаче не означава, че няма голям риск за нас. Не трябва да сравняваме с никой друг. Русия и Румъния преди 10 и малко повече години фалираха с дълг по-малко от нашия сега. Тоест, ние сме във валутен борд, което е много крехък режим, с вас сме го говорили. Ние сме малко отворена икономика, изключително зависимо от външното търсене, което практически изчезва, т.е. износа. Но това не зависи от нас. Ние не зависи от нас. Да направим. Обаче пък в крайна сметка влияе ужасно много, 70% от БВП са изключително чувствителни към износа. Тоест, ние трябва да сме, ако другите са внимателни, ние трябва да сме два пъти по-внимателни. Добре, и още един казус. Дали пък не трябваше тези ограничителни мерки, които, нали, е пресилено да се наричат локдаун в България, да се въведат по-рано от гледна точка на това да излезем от тях. Ето сега да излизаме от тях. Примерно в момента не да сме в тях, а вече да излизаме и хората да могат да пазаруват това, което видяхме обаче сега в разрез с мерките, и по този начин да стимулират икономиката. Не закъсня ли самото затваряне? Ами много лесно да се каже отстрани. Закъсня самото затваряне. Сега да речем някои държави... Другите страни май това го направиха. В смисъл прецениха как могат да стимулират икономиката си след отварянето, именно покрай коледните празници. Нищо не са преценили. И коледните празници и за България включително, нагърбвам се с подобен тип разсъждение, означава, че ние сме направили локдауна, затворили сме хората. По коледните празници неизбежно ще се почнат да се събират, ще почнат да пълнат магазините, както и вие дадохте пример преди малко, само че масово и моловете. И този спад на кривата ще означава нейното покачване. За бизнесите е смъртоносно това, защото някои бизнеси ще бъдат отворени за известно време и ще трябва пак евентуално януари да бъдат затворени. Щом се прави локдаун, направо да беше направен за януари 10, да минат и празниците, хората да не се срещат. Тези страни, които първи, проблемните страни, които първи влязоха във втори локдаун, първи ще влязат в трети. Те просто правят нещо, което е механично. И това е проблема с сега, с локдауна, с затварянето. Че той може да означава и още един, и още един моментен ефект. Пускаме хората, случаите се увеличават. Не решаваме системно проблема.
България не се е забавила. България има малко така, реагира по-адекватно с по-малко ограничителни мерки първия път. Втория път беше притисната дори според мен чисто европейски. Влезе в това нещо, влезе в този режим, икономическия удар ще започне да става финансово, за съжаление, което касае банковата ни система. И много трябва да сме внимателни и осторожни, да не си направим финансова криза, защото пандемията ще мине, но финансовата криза като ефект върху здравна система и върху психика и върху политика, ако щете, е много по-голям. И сега и ние ще отвориме, ще има пак покачване на случаите и лекарите ще кажат, бе, дайте да затворим. Ами, добре, фашна се за пример, който дадохте, ето и сега, нали, отварят, те масово ще влязат. Значи, в медиите, нали, масово се търси отговорност от хората, които вярват в конспиративни теории. Добре, само че въпреки, че не бива да им търсим отговорност, трябва да им казвам, че тези конспиративни теории са неоснователни и е хубаво да спазват противоепидемични мерки, вместо да ги сочим с пръсти, да им се караме. В същото време никой не посочва този бизнес, който просто върви срещу мерките. Целенасочено, погазва правилата, което в последствие се стоварва върху него. Защото когато пусне масово хора, нарушавайки противоепидемичните мерки, да, стига се до масово заразяване. Не трябва ли там да се търси отговорност, в крайна сметка, да има някакви правила, за да не се стига до затваряния, да не се затваряме като, нали, като първокласници. Да, то в някакъв смисъл спират нещата и до менталитет. Въпросът е наистина, господин Илиев и уважаеми зрители, се замислим върху това, дали спазваме достатъчно мерките, бизнесът дали ги спазва, за да може после да претендира. Аз мисля, че този път така наречения локдаун и карантината ще я нарушат и ще я свалят хората. Защото проблем голям има, здравословен. Той е много явен при определени рискови групи. Това е очевидно. Ние трябва да работим в тази посока. Но в ситуацията, в която са поставени домакинства, млади хора, които могат да работят и биха изкарали вирус относително леко, в тази невъзможност е да генерират доход. Повярвайте ми, финансовия стрес е ужасяващо по-мотивиращ от, дори от здравния. Защо? Риск винаги има за нашия живот. Вие виждате, има толкова много мотористи, които знаят какво е пътното състояние на настилката в България, знаят, че нямаме култура на шофиране и въпреки това карат своите мотори, поемайки този риск. Някой не носят и каска, може би, защото им ограничава свободата. Да, като маската, която запушва устата. В един момент ще стане така, че една по-голяма част от населението ще каже, да, риск има, но на фона на това аз да съм в невъзможност да изплащам задължения, да слагам хляб на масата, да се грижа за семейството ми, този риск е относително по-малък. И каквото и да им кажете, каквито и глоби и заплахи да бъдат насочени към тези хора, те няма да работят. Разбрах ви. То може би не е до глоби и заплахи, но темата е, няколко път ще продължим. Дали пък вече не се ориентираме, дали не влизаме мощно в четвъртата индустриална революция и в крайна сметка трябва да намислим за повече дигитализация. Една вметка. Тази криза ще означава една изкуствена дигитализация. Много ресурс ограничен ще отиде днес към дигитални решения, които този ресурс може би ще да ни е по-полезен за нещо друго. Тази криза означава в този смисъл и някакво обедняване. Добре, разбрах ви. Благодаря. Господин Илиев, с вас, уважаеми зрители, ще се видим след малко, когато ще говорим за българската писменост и защо тя стана причина за остър спор в парламента.